Парламентарни избори 2014. Вие сте с предизборното студио на Радио Русе. Мой гост е Иван Иванов, кандидат за народен представител от коалиция БСП Лява България. Здравейте! Здравейте, добър ден на всички. Господин Иванов, защо за водач на листата на тези избори не избрахте някой от партийните лидери, както обикновенно е практиката? Тази практиката при нас обикновено е да ни спуснат някой парашутист, не просто партиен лидер. И затова аз съм удовлетворен от това, че водач на листа е професор Христо Белоев. Единствената причина е, че този път устояхме местните си интереси. В листата има само русенци. И второ, което е най-доброто, че водач на листа е доказан професионалист в своята сфера. И не става въпрос само за това, че доктор хонорис кауза на повечето от европейските университети. Това е ценно за научните среди. За нас е важно, че това, с което той се захванал, го е постигнал. И смятаме, че такъв човек трябва да представлява Русия в парламента, защото освен общите действия по приемане на законите, той е човек, както и всички русенци, аз считам, които са в парламента, трябва да работят за решаване на местните проблеми. Професор Белоев го е доказал. Знаете, за последните години и втория корпус беше завършен, и Канев център беше изграден, и Русенски университет добива все по-голям авторитет. И нека хората, когато избират, не гласуват просто за партии, а да гледат и личности. Да сравнят, например, нашия водач с водача на листата на ГЕРБ Пламен Нунев, да решат кой е по-добри и да го подкрепят. Остава малко повече от седмица до датата 5 октомври, когато трябва да направим своя избор. Вашата оценка за хода на кампанията на БСП Лява България? Не само за нашата кампания. Ние срещаме с хиляди хора и искаме нашата истина да стигне до тях и най-вече да направят своя информиран избор за нашите намерения. Те са свързани най-вече с социалната сфера, защита на всички неща, които вече бяха направени по отношение на доходите на пенсионери, по отношение на детските надбавки и грижата за младите български семейства, но искам особено да подчертая, че при нас има червена линия, за която не отстъпваме. А това е изграждане на Южен поток и на АЕЦ Белене. И това не е заради на това, че сме русофили, а Русия участва там, а защото това е българския национален интерес. Всички, които работят срещу това, за създаване на нови работни места, за нови доходи в бюджета на страната, за мен са си национални предатели. Това трябва да се реализира и сигурно няма разумен българин, който да ни разбира, че това е националният интерес. Много лъжи има в тая кампания. Аз просто наблюдавам как малки партии, нови партии се опитват да спечелят, противопоставяйки се на ДПС. Атакувайки ДПС, те получават една симпатия от страна на българите, а в същото време ДПС са доволни, защото когато ги атакуваш, те се обединяват и излизат под строй. Ние искаме ясно да кажем, че БСП вече настъпа мотиката и тя удари по главата, така че никога повече с ДПС под никаква форма няма да участваме в управлението. И мисля, че най-важното в тази кампания хората да не бъдат лъгани. И затова искам да се обърна към всички наши съграждани. Имаме нужда от подкрепата ви с номер 22 в интегралната бюлетина, за да можем да осигуриме достоен живот в една по-справедлива държава. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.